Ето вижте, 18 билиона. Както виждате, вече имам трилиони. Това вече ми е златно. С тези се правят златни с тези. Примерно... Чакайте, нещо стана. Добре, хора, бъгна. Май. Ето. Да, бъгна, хора. Както виждате, ето, спина валидит. Speed free. И дай ми нещо хубаво. Yes. Какво ще ме да хора? Уау. Яко, нали? Яко. Ще се... И да. Ще махнем тази. И да, хора. Тук иска 50 джема, но ние нямаме 50 джема. Преди малко изхъбих няколко джемове. И тук вече да, по 58 милиона. Да. И тук вече бонус. Да. Milestone. И тук вече Moto City, да, предишния клип бях казал, че си купих тази къща, вече имам това. Това вече иска джилони, за които аз нямам. Нямам 9 трилиона, по-скоро имах 9 трилиона, не, имах 5 трилиона. Имах 5 трилиона от които изхъбих. 3 трилиона, тук achievements и ето 6 джема. Ясна работа. И да, хора, клиент пара. И какво ще ми даде? Ето тук ми трябва едно Max Reward да завъртя това. Тук клеям. Както виждате, клеям 25 ключа. И ето. Но оставям само това и мога да завъртя. Тук не съм free case. Хора. Да. Това няма да го взимаме. 70 милиона. Тук дава вече 71 милиона. Не. Но това пак ще ми го даде. Както виждате, вече дава 1 билион на секунда тук. И да, хора. Чао.